Стига, че са дребни, ами и висят на дръжки, подобно на две черешки. Тук даже приличат малко на глок гратегус. Аз скоро снимах глок, но те са големи колкото малки сливи. Нямат нищо общо с дребните глокчета. Но така или иначе има някаква прилика. И така. Декоративна ябълка с вкусна ябълка. Опитвал съм и не е отровно растението. Плодовете са червени, което показва, че са богати на каротиноиди. Същите провитамина, същите каротиноиди, които изграждат моркова и други червени плодове и зеленчуци. И така. Това е разновидност на ябълката.